Погледни тук, погледни. И мали, какви големи рога има. Много големи. Не се страхуе. Виж, има и там малко еленчи. Виж и тия пък какви са. Да. Чакай да ги снимам. Снимайте, ще ми вземе моркова бързо. Я го погали сега. Не. Погали го, бе. Аз го погалих по муцунката. Без морков не си подавам ръката. Виж какъв е голям. Маля, рогата не могат му влязат в обектива. А? Мога ли сега да се изправя? Да, бе, да, няма никакъв проблем. Дай, не се изправяй толкова рязко. Те такова. Дай ми сега аз да го нахраня. Пък ти ме снимай. Ами ти не ми направи снимка с фотката или не? Направих. Дай. Ай, ти ме снимай. Ти си много опитен. Колко правиш я? Стига сега. Олигами ме. Обаче той е единствен безстрашен. Той е Рудолф. Май ще ни свършат скоро моркови. Чакай да му направя една снимка. Може би една със я, ти. Той сега се чуди какво става. Ето. Много е як, не? Душица. Сега ще ни свършат морковите и ще трябва да го храним. По набара там. Някакво малко морковче. Май трябваше да купим повече моркови. Аз изобщо не очаквах, че... Ти казах, Просто ни последния морков. аз се чудя, що си купиш. Искаш ли още да го малко нахрана? А ти ще приядеш от моркови, бе, пиши. Чакай, дай това. Чакай да не ме ръчиш с рука. Дай това. Ой, голям си судор, бе. Остави ми едно къщи на мен да му дам. Ай, дай камерата, пък ти го рани, че той сега откачи, като видя моркова, ама чупи по-малко. И не се страхуй, седни на земята и не се страхуй. Това е номер 515. Дай му целувка и ти. Ама е така, доближи си моркова до устата. Изчупи го, отдъвчи го още да имаш за един път. Не мога. Сдъвчи го. Така. И сега дай така целувка. Дай от устата. Абе, доближи си моркова до устата, бе. Така. Не можах да го целуна, обаче ми ръбна пръста. Виж какъв е... Не можах да го целувам. Ти успя ли да го целуваш? Да. Много яко, а?